Не бе, вика, ако може да се звънеш на Пинко, да не му каже, че Крумча казал да слуха, да не го преди. Да ми каза да звънеш на това. Виждаме кметът на село Полето Иван Манчев. Здравейте! Здравейте! Добре дошли! Какъв празник има днес тук? Ами честваме Трифон на Патерици, той се падаше в четвъртък, ама го честваме днеска и най-вече заради хората, защото в събота почиват. Празник без хора не е празник. Ето виждате тук богата кулинарна изложба, има също така ще има дегустация на вина, бели, червени, сухи мезета, скарата вижда, че работи. Има около 70-80 кг месо, което трябва да се изпече. Така че купона е в самото начало. Да. Прекрасен празник ще има. Има и огън, който е подготвен да се запали след около час. Музика има за доброто настроение на празнуващите, хората горе-долу вече са се настанили. Така че след малко ще почне водосвета и общо взето е това. Прекрасно. Ядене и веселие. Приятен празник. Гледаме малко какво става. Гледай. Само
Да се включи в атмосферата, да заповяда при отеца. 2, 3. Благословен Бог наш, всегда ни присто и во веки веков. Амин. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Мученик Твой, Господи, Трифон, во страдание своем венец приятне тлени, от Тебе, Бога нашего, имея и во крепост Твою, мучителей не служил, сокруши демонов немощния дерзости. Спасение рода християнского, на Господа да се помоли. Яко святи си Боже наш, Тебе славу силаем Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.